280 момичета и момчета ще се обучават и тренират през учебната 2020-2021 година в спортното училище Георги Живков. Днес бе открита новата учебна година. Тържествата се проведоха в класните стаи, като в сградата се влизаше с маска или шлем при спазване на противоепидемичните мерки. Учениците от 5 до 7 клас посрещнаха началото на школската година от 9 часа, а учениците от 8 до 12 клас от 10 часа. Имаме прием само на една паралелка. Пети клас. Миналата година направихме 3 паралелки, тази година една. С основание хората се страхуват, но благодаря на всички, които искат децата им да спортуват. Надявам се да оправдаем тяхното доверие. Надявам се да не бъде спрян спортно-състезателния процес. Тъй като март месец приключиха тренировъчните и състезателните дейности с заповед на министъра на здравеопазването. Юни месец започнах, май месец първи бяха лекоатлетите, които започнаха да тренират. И хубавото е, че лятото минаха техните държавни първенства, от които имаме много медали. Знам, че госпожа Людмила Георгиева се похвали във вашата телевизия за медалите си. Това е, беше много приятна изненада за мен, защото знам как нямаха възможност децата да тренират. Колко им беше трудно, една от нейните състезателки пътуваше, общежитието беше заключено. Пътуваше на колко километра от Бяла до Търново всеки ден, представете си, 5 часа сутринта става, за да дойде на тренировки. Но в крайна сметка и деца, и треньор са удовлетворени. Минаха им техните шампионати. Футболистите също цяло лято тренират. Тяхното първенство започна. Дано така да продължат. Това са ми надеждите. Ако спортно-състезателният процес е реален, мисля, че и при нас нещата ще бъдат наред. Каква нова учебна година очаква Николай Викторов, разказа пред нашата камера. Преподавателят и треньор по борба обучава деца от 5 до 12 клас. Всичко за сега върви както трябва. Лошото кое е, че аз, нали, ще ви кажа нещо, което си мисля. Нали. От края на февруари месец аз не съм си виждал моите възпитаници. Това са 6 месеца. Някои деца казват, трябва да се запознавам с тях. Реално погледнато пораснали са, да, на височина, на килограми. Нашия спорт е такъв, че, нали, сме зависими от килограмите. Нали, теглови категории има. И от тази гледна точка много сложно. Състезания имаме след една седмица. Чудеса как да ги заведа на състезания, при условие, че не са готови. Не знам, просто много трудна година на очаква, но ще се справим. Въпреки епидемичната обстановка, младите надежди от спортното училище Георги Живков очакват още по-големи постижения през новата учебна година. Може ли първо да се представиш? Аз съм Лъчезар Викторов, уча в спортно училище Георги Живков и съм 9 клас. В паралелка борба? Да. Какви са твоите очаквания за тази учебна година, предвид на това, че сме в условия на пандемия, на епидемична обстановка? Как ще продължи тренировъчния процес, например, при теб? Ще продължи както си било до сега, с тренировки и учение. Всичко ще си върви както е било преди. Очакваш ли така в по-добри резултати от предишни години или? Да се надяваме. Дано. Благодаря. Васко Първанов се казвам. Тренирам футбол. Какви са очакванията за този сезон, за тази учебна година, първи учебен ден сега, в условията на пандемия? Добре сме настроени, спазваме мерките и така. Какви са твоите постижения като цяло? Тренираме, играем в елитната група, борим се да я печелим мачове. И така. Да. Каква кариера ти искаш да имаш? Играем в чужбина, защото ако успеем да пробием на някъде. Пожелавам успех за всички, особено и за мене, да пробием, да поне да стигнем шестицата в елитната група, че да продължим напред. И това е. Твоето име?
Милен Натанасов. Мерси. В общежитието към училището ще бъдат настанени 107 деца през учебната 2020-2021 година.